Разположено на 950 метра надморска височина, село Лещен е малко селце с автентичен възрожденски облик. Намира се на 15 км от град Гоце Делчев по пътя за село Ковачевица. От селото се открива живописна гледка към Гоцеделчевската котловина и билото на Пирин. Голяма част от къщите в Лещен са реставрирани и пригодени за селски туризъм, което привлича много посетители. Съчетанието от прекрасна природа и съхранена възрожденска архитектура прави от Лещен чудесно място за отмора, разходка и откъсване от градската суета. Основна забележителност в Лещен е църквата Света Параскева, съградена през 1836 година. Към храма допълнително е изградена камбанария. Интересна е храмовата икона, на която са изобразени Света Параскева Рибляка и Света Неделя. Основен поминък на населението в миналото са били строителството, ковачеството и добивът на златоносен пясък. Каменните къщи на Лещен са истинска архитектурна съкровищница. Построени предимно през 19 век, те съчетават здрави каменни основи, дървени чардаци и широки покриви от каменни плочи. Всяка къща пази своя история за семейства, занаяти и традиции, които са оформяли живота в селото през вековете. Кълдъръмът, който свързва тези домове, е нишката между миналото и настоящето. Докато вървиш по него, погледът се спира върху старите порти, цветните дворове и панорамата към Пирин, която се разкрива на хоризонта. Това е мястото, където камъкът, дървото и кълдъръмът разказват истории за традиция, устойчивост и красотата на старото българско село.